какво става, май стана модерно си рапър от MP3, пускам си бита в рейси и тичам в квартала с насрещен вятър. Рано излизам и късно прибирам се, личната карта е да бе, разбира се. Тъпите падат, нивото ни вдига се. Нивото ни вдига се. Кът малък не съм гледал финия си фърб, таквах се с маркер металните стълбове. Откакто съм в рапа ми правите път, катеря с марконе високите хълмове. На блока на баба ти писам съм скоро, мини на гости и долу го виж. В квартала си имаме личен фризьор, обаче и ти може да го посетиш. Смесихме бата с пецата Мундров и да ни догоните доста трудно. Думи преплитат и не се разбират и това, че сте рапъри доста чудно. Доста чудно е това, че сте рапъри. Хода в квартала, не хода по батали. От малки си правим мизерии навънка и мога си сигурен, доста сме патили. От MP3 брат, от MP3 брат, от MP3 брат, редовен съм. На себе си брат, на себе си брат, на себе си брат, защо не съм? Какво да се прави за всички е ясно, че това е самата истина. Лени Марконе в играта на хубавата, другите рапъри писнаха. Кът съм на България и готов до батъм се, винаги съм налево. На стреса му правя висока преса, тия балути, що бягат от него. В рапа съм луд, но не и прочут. Твоята реклама излиза солено, бой си да худ, не бой се бе луд. На мен че се вписвам и е забранено. Ти си глезанчо на всички е ясно и ясно, фалшив е офлайта ти. На 10 си движих наляво, надясно ти бил си в леглото на майка ти. Батъкът се получава, завижда ти това мотивация. Давам и стръмните стълби нагоре катерия и снимам обложки от блока на баба ми. Не съм Ален Делон, а съм Ален Делон. Вървя с риска батенце и нямам план, отдавна в мен го няма слабото. А тия мишки са настран до по-настран. Тракам с колелото по паветата, в 7 сутринта записвам с петата. С първия рейс и се прибирам вкъщи, с първия си албум разбих рапетата. В пети клас движих с тел до машина, в 6-ти го смених с Сони. Който го играе смел е най-изплашен или бил е в Монтана Стони. И аз съм вечно в Софето с лишката, в гответо си правим маратони. Куки и майни искат на каишка, пък куките няма кой да ги догони. От MP3 брат, от MP3 брат, от MP3 брат, редовен съм. На себе си брат, на себе си брат, на себе си брат, защо не съм? Какво да се прави за всички е ясно, че това е самата истина. Лени Марконе в играта на хубавата, другите рапъри писнаха.